Днес ще бъдат доставени първите два тона храни в помощ на пострадалите жители от село Хитрино. Храните ще бъдат разпределени между 110 от най-тежко пострадалите домакинства в селото. Тези останали без дом и са силно разрушени домове. Те ще получат трайни консервирани храни, подходящи за директна консумация. Помощта няма да бъде еднократна. Българската хранителна банка съвместно с Съюза на преработвателите на плодове и зеленчуци планират да подпомагат пострадалите домакинства от Хитрино веднъж месечно, а това е първата от доставките, които ще продължат до края на зимата.